студио призна. Помените така, дявол. Здравейте на всички приятели, близки и роднини. Ние, Дурмуш и Сана, имаме честта и удоволствието да ви поканим на сватбата на нашите деца Ташо и Зуза. Тържеството ще се състои на 22 август от 18 часа в ресторант Сбъдната мечта. За вашето добро настроение ще се погрижи оркестър Стерчо Бен. А на 20 е нашата кана. Очакваме ви, заповядайте. Купона ще е на Макс. Сайте!